Цветница настъпва с дъх на пролет и ухание на люляк и ябълков цвят. Танцува боса, разпуснала косите си, преплетени с лъчите на слънцето и венец от върбови клонки. Истински празник на светлината, магия, сътворена от пролетта. На този ден ние от клуб по фолк аеробика Плетеница и танцов ансамбъл Изворче ще ви подарим един атрактивен фолклорен спектакъл, с който ще отбележим най-цветния пролетен празник. В него заедно с нас ще участват и нашите приятели от колоритния фолклорен ансамбъл от остров Хиос, Гърция, които ще ви разкрият богатството и красотата на гръцкия фолклор. За още повече цвят на спектакъла сме поканили и приятелите ни от клуб по фолк аеробика Шарена Гайда, град Варна, чийто ръководител е бивш възпитаник на ансамбъл Изворче. Всички ние ще сътворим един истински празник на пролетта и красотата, събрал в едно фолклорните ритми от всички краища на родината ни, преплетени с ритъма на музиката и танците от далечния гръцки остров. Иде Цветница! Да празнуваме заедно на 5 април, неделя, на сцената на площад България от 17:30 часа.